Разтоварващи серии, дроп серии. Разтоварващите серии са техника, при която след достигане на мускулен отказ в основната серия тежестта се разтоварва, намалява и се продължава с допълнителни повторения без почивка. Тази методика е ефикасна за хипертрофия, издръжливост и при застой в тренировките. Принципи на разтоварващите серии. Достигане на отказ правите с първоначалната тежест, докато не може да направите повече повторения с добра техника. Намаляване на тежестта обикновено се намалява между 10 и 30%, според зависи каква е целта. Незабавно продължаване. Веднага след намаляването на тежестта продължаваме без почивка. Изтощение до отказ. Това нещо може да се направи между 1 и 3 пъти за максимално изтощение. Видове разтоварващи се. Класически дроп серии. Една основна серия, тежестта се намаля 1 или 2 пъти. Стрип метод. Бързо разтоварване на тежестта от щанга, а именно дисковете. Множество дроп серии. Тук може да използваме повече от 3 разтоварващи серии след основната. Прогресивни дроп серии. Намаляме тежестта по-малко, за да може да направим повече серии и да поддържаме по-висок брой повторения. Предимства на метода. Максимално изтощение на мускулите, повече механично и метаболитно изтощение. Повишава мускулната издържливост. Спестява време, изключително добра методика за по-кратки и по-интензивни тренировки. Сега ще ви дам и един пример за една дроп серия, а именно избутване от лек, лежанка. Да кажем, че започваме с 100 кг и правиме 8 повторения до отказ. След това намаляме тежестта на 80 кг и се опитваме да направим 6 повторения. Веднага след това намаляме тежестта на 60 кг и правиме още 6 повторения. Кога е добре да използваме тази методика на трениране? Може да я използваме в края на тренировката за допълнително максимално изтощение. Тази методика е много подходяща за изолиращи упражнения, а именно упражнения на машини или скрипци. Доста подходяща и за основен период, както и предсъстезателна подготовка. За тези, които са по-напреднали, могат да използват тази методика в основни базови упражнения, като клек, мъртва тяга и така нататък, защото там могат да работят с много голяма тежест и да разтоварват, но пак казвам, това е за по-опитните, които имат повече въздух, повече издръжливост и могат да се възползват от тази методика. Ако искате да направя вашия тренировъчен план по тази методика или някоя друга, може да ми пишете на лично съобщение.